Здравейте, приятели, и добре дошли в канала ни, където говорим за неща, които пряко засягат вашето ежедневие и вашия джоб. Днес ще засегнем една изключително болезнена и актуална тема, която буквално може да промени живота на хиляди хора още от идния понеделник. Става дума за удържане на дългове от пенсии. Ако вие или ваш близък сте пенсионер, ако имате някакви задължения, било то стари кредити, неплатени сметки за ток или вода, или дори необмислени поръчки онлайн, то информацията, която предстои да чуете, е не просто важна, тя е критично важна. Не пропускайте нито секунда от това видео, защото тя може да ви спести много тревоги, главоболия и финансови загуби. Преди да продължим, призовавам ви веднага да се абонирате за канала ни, да ударите един лайк на видеото, за да достигне до повече хора и да натиснете камбанката, за да не пропускате бъдещи важни съвети. Нека започваме. До неотдавна процесът по събиране на дългове от пенсионери имаше своите специфики и, да си признаем, определени ограничения, които до някъде предпазваха най-уязвимите групи от населението. Съдебните изпълнители, или както популярно ги наричаме приставите, срещаха известни трудности, когато ставаше въпрос за принудително събиране на вземания от пенсии. Често се налагаше да се минава през сложни процедури, да се доказва състоянието на длъжника, да се съобразяват различни фактори, свързани с размера на пенсията и нейния характер. Имаше по-голям фокус върху защита на минималния доход, гарантиран от държавата, и често се стигаше до ситуация, в която удръжките бяха минимални или изобщо не се пристъпваше към тях, ако пенсията беше твърде ниска. Това водеше до натрупване на неизплатени задължения, което от своя страна създаваше проблеми както на кредиторите, така и на самите длъжници, които живееха с тежестта на тези дългове. Много хора разчитаха, че тъй като получават само пенсия, и то често в неголям размер, то на практика са защитени от принудително събиране. Тази илюзия, приятели, вече е разбита. Какво се промени сега? За съжаление, в законодателството бяха въведени изменения, които значително улесняват съдебните изпълнители при удръжки от пенсии. Вече не става дума за сложни бюрократични препятствия. Процесът е ускорен, опростен и много по-директен. Едно от ключовите изменения е свързано с автоматизацията на процедурите и улеснената комуникация между Националната агенция за приходите, Националния осигурителен институт и съдебните изпълнители. Това означава, че информацията за вашите задължения, както и за размера на пенсията ви, е достъпна почти в реално време и обработката на заповеди за принудително изпълнение става с безпрецедентна скорост. Вече няма да има дълги периоди на чакане или възможност за укриване на доходи. Системата е затегната и вече работи в по-голяма синхронизация, което на практика води до едно по-ефективно и бързо събиране на просрочени задължения, включително от пенсии. Това е изключително важен момент, който трябва да осъзнаете, защото той поставя нов прецедент и променя правилата на играта за всички пенсионери с задължения. Сега да навлезем в същината на проблема и да разгледаме по-детайлно кой трябва да се тревожи и кой може да спи спокойно, поне за сега. Кой трябва да се тревожи? Всеки пенсионер, който има неизплатени задължения без значение от техния характер, трябва да бъде на щрек. Не става дума само за големи банкови кредити, става въпрос за необслужени потребителски кредити или бързи кредити. Представете си Гежа Петрова, пенсионерка на 72 години, която преди 2 години е взела бърз кредит от 1000 лева, за да помогне на внучката си. Поради непредвидени обстоятелства и влошено здраве, тя не е успяла да плати последните 6-7 вноски. Дългът й, заедно с лихвите и наказателните такси, вече е нараснал до 1700 лева. Нейната пенсия е 550 лева. Преди съдебните изпълнители можеше да се колебаят или удръжките да бъдат много малки. Сега с новите правила Гежа Петрова може да очаква, че съдебният изпълнител ще започне да удръжка директно от нейната пенсия. Максималният размер на удръжката е до 1/3 от пенсията, ако тя е над минималната работна заплата, или до 1/4, ако пенсията е под минималната работна заплата, но над определен необлагаем минимум. В нейния случай, ако пенсията е 550 лева и приемем, че минималната работна заплата е 933 лева, а несеквестируемия минимум е 700 лева, това са примерни стойности, които се променят, то може да се удържи до 1/4, ако оставащата сума е над минимума, или до 1/3, ако дългът е за издръжка. Да приемем, че дългът на Гежа Петрова не е за издръжка и пенсията е под минималната работна заплата, но над несеквестируемия минимум. Тогава може да бъде удържана 1/4, което прави 137,50 лева на месец. Това за Гежа Петрова е съществена сума, която ще се отрази сериозно на бюджета й, а дългът ще се изплаща много бавно.
неплатени комунални услуги. Вземете случая на Ген Иванов, на 68 години, който живее сам. Той има натрупани неплатени сметки за ток в размер на 800 лева плюс лихви, общо 1000 лева. Неговата пенсия е 480 лева. Често хората смятат, че енергодружествата не съдят или че процесът е бавен. Не е така. Веднъж подадено искане за принудително изпълнение и издадено изпълнителен лист, съдебният изпълнител има пълното право да посегне на пенсията. Тук ситуацията е същата като с кредитите, дори често комуналните услуги са с приоритет пред други търговски задължения. Ако пенсията на Ген Иванов е 480 лева, което е под минималната работна заплата, 933 лева, и над несеквестируемия минимум, който за пенсии под 700 лева е висок, може да му бъде удържана отново до 1/4, което е 120 лева месечно. 3. Дългове за издръжка, алименти. Това е една от най-сериозните категории дългове. Ако имате просрочени задължения за издръжка към бивш съпруг, тъна или деца, вие сте в рискова група. Законът е много строг по отношение на издръжката и съдебните изпълнители имат много по-големи правомощия. При дългове за издръжка може да бъде удържана до 1/3 от пенсията, независимо от нейния размер, стига да остава определен минимум за живот. Например, ако Джиен Стоянов на 70 години има натрупани дългове за издръжка към бившата си съпруга в размер на 5000 лева и получава пенсия от 600 лева. От неговата пенсия могат да бъдат удържани до 200 лева на месец, което е 1/3. В този случай той ще остане с 400 лева, което е под прага на бедността, но законът за издръжка е приоритетен. Множество дългове. Един от най-сложните сценарии е когато пенсионер има натрупани няколко различни дълга, например неплатен кредит, комунални услуги и стара глоба. В този случай съдебният изпълнител ще разгледа всички изпълнителни листове и ще определи ред за събиране. Дълговете за издръжка са с най-висок приоритет. След това идват публичните вземания, данъци, такси, а след тях частните вземания, кредити, сметки. Общата сума на удръжките не може да надхвърля определен процент от пенсията, най-често 1/3 или 1/4, като винаги трябва да се осигурява на несеквестируем минимум, т.е. сумата, която е абсолютно необходима за преживяване и не може да бъде предмет на удръжка. Важно е да знаете, че този минимум се променя и често зависи от размера на самата пенсия. Ако вашата пенсия е под минималната работна заплата, процентът, който може да бъде удържан, е по-малък. Кой не трябва да се тревожи? За сега, хората, които нямат абсолютно никакви просрочени задължения, могат да бъдат спокойни. Също така има определени видове социални помощи и пенсии, които са изрично защитени от удръжки, например социални пенсии за инвалидност или други социални плащания, които не са свързани с осигурителен стаж и имат подчертано социален характер, могат да бъдат защитени изцяло или в много голяма степен. Но това не е правило, а по-скоро изключение и винаги зависи от конкретния вид плащане и основанието за задължението. Най-сигурното е, че ако сте чисти от дългове, спите спокойно. Ако имате дори малки просрочия, бъдете на щрек. Сега да преминем към изключенията от правилата, към онези подводни камъни и неочевидни нюанси, за които малцина говорят, но които могат да се окажат решаващи за вашата ситуация. Защита на несеквестируемия минимум. Това е ключов момент. Законът предвижда, че независимо от размера на дълга и основанието му, на длъжника трябва да му остане определена сума за преживяване, известна като несеквестируем минимум. Този минимум не може да бъде предмет на принудително изпълнение. Обаче размерът му не е фиксиран и зависи от няколко фактора, включително размера на пенсията, броя на членовете на семейството, които издържате, и дори от минималната работна заплата за страната. Например, ако пенсията ви е равна или по-малка от минималната работна заплата, то удръжка може да се прави само върху сумата над определен процент от минималната работна заплата. За дългове за издръжка, процента на удръжка може да е по-висок, но пак трябва да се спазва този минимум. Много пенсионери не знаят за това право и не го заявяват, позволявайки на съдебните изпълнители да правят по-големи удръжки, отколкото е законосъобразно. Внимание! Ако живеете сами и пенсията ви е 500 лева, а съдебният изпълнител ви удържа 150 лева, то ви остава 350 лева. Ако несеквестируемият минимум за вас е по-висок, то вие имате право да възразите, но трябва да знаете как да го направите. Дългове с изтекла давност. Често се случва, че съдебни изпълнители започват действия по дългове, които вече са с изтекла давност.
По общо правило давностният срок за повечето търговски задължения е 5 години, а за някои, като тези за комунални услуги, може да е по-кратък 3 години. Ако получите покана за доброволно изпълнение за дълг, който е на 7, 8 или повече години, проверете дали не е изтекла давността. Ако е така, вие имате право да направите възражение пред съдебния изпълнител, че дългът е погасен по давност. Това е едно от най-мощните оръжия в ръцете на длъжника. Обаче, ако веднъж започнете да плащате по дълг с изтекла давност, дори и малка сума, се счита, че сте признали дълга и давността може да бъде прекъсната или да започне да тече отново. Бъдете изключително внимателни и винаги проверявайте датите. 3. Разлика между запор на банкова сметка и удръжка от пенсия. Много пенсионери получават пенсията си по банкова сметка. Съдебните изпълнители могат да налагат запор директно на банкови сметки. Ако получите пенсията си по банкова сметка, тя също може да бъде запорирана. Тук отново влиза в сила несеквестируемият минимум, но има един важен нюанс. Някои банки предлагат защитен сметка или сметка за социални плащания, която е защитена от запор за суми до определен размер. Проверете във вашата банка дали имате такава опция и какви са условията. Ако пенсията ви е единственият доход и е малка, може да имате право да я получавате по такава сметка, което ще затрудни съдебните изпълнители. Но това изисква активно действие от ваша страна. 4. Злоупотреби и грешки от страна на съдебни изпълнители. За съжаление, в практиката не са рядкост случаите, когато съдебни изпълнители правят грешки или дори злоупотребяват с правомощията си. Може да получите покана за доброволно изпълнение за дълг, който вече сте платили, или за дълг на човек с подобно име. Винаги проверявайте данните в изпълнителния лист, вашето ЕГН, номера на делото, името на кредитора и размера на дълга. Не се доверявайте сляпо на всяко писмо, което получите. Ако имате съмнения, не плащайте веднага, а потърсете консултация. Шапъл. Защита на чужди средства по ваша сметка. Ако по ваша банкова сметка постъпват не само вашата пенсия, но и средства на други членове на семейството, например внук ви е дал пари за пазар, които съдебният изпълнител запорира, вие имате право да докажете, че тези средства не са ваши. Това става чрез представяне на доказателства, декларации от роднини, платежни нареждания и дръбова. Процесът е по-сложен, но не е невъзможен. Практически съвети, какво трябва да направите сега? Не чакайте събитията да ви застигнат, а предприемете активни действия. Първа стъпка – проверете внимателно пощата си. Много често първият сигнал за предстоящи удръжки е писмо от съдебен изпълнител. Покана за доброволно изпълнение. Не я игнорирайте. Не си мислете, че ако не я получите или не я прочетете, проблема ще изчезне. Напротив, това може само да влоши нещата. Ако сте сменили адрес, уверете се, че сте актуализирали данните си в НАП и НОИ. Редовно проверявайте пощенската си кутия. Дори и писмото да е изхвърлено от съсед или да е останало незабелязано, то се счита за редовно връчено след определен срок. Внимателно прочетете какво пише в поканата, кой е кредиторът, за какъв дълг става въпрос, каква е сумата, кой е съдебният изпълнител и кой е срокът за доброволно изпълнение. Обикновено този срок е 14 дни. Втора стъпка – идентифицирайте дълга и кредитора. След като сте получили писмо, веднага разберете за какво става въпрос. Дълг за ток, кредит към банка, глоба, кой е кредиторът, банка, мобилен оператор, фирма за бързи кредити, община. Важно е да знаете точната сума на оригиналния дълг, натрупаните лихви и таксите на съдебния изпълнител. Всичката тази информация трябва да е посочена в поканата. Ако не, имате право да я изискате писмено от съдебния изпълнител. Трета стъпка. Свържете се с съдебния изпълнител. Не се страхувайте да се свържете с съдебния изпълнител или неговия служител. Направете го по телефона или чрез писмено запитване, или още по-добре, отидете лично в кантората, изискайте подробна информация за дълга. Задайте въпроси като за кой дълг точно става дума. Сега, кога е възникнал дълга? На каква е сумата по изпълнителния лист? На каква е датата на изпълнителния лист? Ще налице ли е давност на дълга? Какъв е размерът на несеквестируемия минимум, който следва да ми бъде оставен? Ако имате доказателства, че дългът е платен или е с изтекла давност, представете ги веднага. Четвърта стъпка – потърсете правна помощ. Това е може би най-важният съвет. Не се опитвайте да се борите сами с правната машина, особено ако сте възрастен човек. Потърсете адвокат, който е специализиран в изпълнителното производство. Много адвокати предлагат безплатни първоначални консултации. Има и центрове за безплатна правна помощ, както и неправителствени организации, които помагат на пенсионери. Експертът може да провери дали давността е изтекла, дали има грешки в изпълнителния лист, дали удръжките са законосъобразни и най-важното – да ви представлява и да защити правата ви.
Помощта на адвокат може да ви спести много пари и нерви. Пета стъпка – подайте възражение или молба за разсрочване. Ако смятате, че дългът е неправомерен, изтекал по давност или имате други основания за възражение, незабавно подайте писмено възражение до съдебния изпълнител или до съда. За това ще ви трябва адвокат. Сроковете за възражение са кратки, обикновено 7 дни от получаване на поканата за доброволно изпълнение. Не ги пропускайте. Ако не можете да платите цялата сума наведнъж, предложете на съдебния изпълнител и кредитора разсрочване на дълга. Напишете писмена молба, в която излагате затрудненото си финансово положение и предлагате реален план за погасяване на задължението на по-малки месечни вноски. Често кредиторите са склонни да преговарят, особено ако видят, че сте добронамерени и търсите решение. Това може да спре или да намали удръжките от вашата пенсия. Шеста стъпка – защитете несеквестируемия си минимум. Ако съдебният изпълнител запорира сметка или започне удръжки, които нарушават вашето право на несеквестируем минимум, незабавно подайте писмена молба до съдебния изпълнител с искане да бъде спазен законно установеният минимум. Приложете документи, доказващи размера на вашата пенсия и евентуално броя на членовете на семейството, които издържате. Ако съдебният изпълнител откаже, консултирайте се с адвокат за обжалване на неговите действия пред съда. Седма стъпка – проверете за възможност за защита на банкова сметка. Както вече споменах, някои банки предлагат специални сметки за получаване на пенсии и социални помощи, които са защитени от запор до определен размер. Свържете се с вашата банка и попитайте за тази опция. Тя може да ви даде допълнителна сигурност и да гарантира, че ще имате достъп до жизненоважна сума от вашата пенсия. Надявам се тази информация да е била изключително полезна за вас. Вашият опит и мнения са важни. Споделете в коментарите какво мислите по темата, имали ли сте подобни проблеми и как сте се справили. Вашия коментар може да помогне на друг човек. Не забравяйте да харесате видеото, ако сте намерили ценна информация и, разбира се, абонирайте се за канала, за да получавате навременна и важна информация по актуални теми. Благодаря ви за вниманието и бъдете здрави и информирани. До следващия път.